Благодаря, госпожо Председател. Уважаема госпожо Председател, дами и господа народни представители! Предложението за изменение и допълнение на приетия на първо четене Закон ЗИД на Закона за опазване на обществения ред при провеждане на спортни мероприятия, най-вече предложението, което касае, това имаше предвид и колегата Ченчев, предложението, което касае алинея 1 на чл. 7б, където се конкретизира, че изискванията на приложение 1 за сертифициране на спортните обекти се отнасят само за международни спортни мероприятия. Това, уважаеми колеги, беше и едно от условията на парламентарната група на първо четене да подкрепи този законопроект, тъй като без това допълнение към законопроекта, ние го казахме по време на първо четене, че този законопроект без тази поправка обрича спорта, най-вече и футбола в малките населени места и не само, и в повечето градове в България на гибел. Да, с влизането в сила на новия закон за физическо възпитание и спорта миналата година отпадна една наредба за сигурността, където, в която наредба беше регламентирано как се сертифицират най-вече спортните обекти, на които се провеждат тези международни спортни срещи. И в момента има една празнота в нормативната уредба и наистина е нужно и няма спор, че тази поправка трябва да бъде приета. Само конкретизирайте поправката. Уважаеми колеги, обръщам се най-вече към управляващите. От миналата година имахте достатъчно време до настоящия момент този законопроект, това предложение да бъде направено от Министерски съвет по надлежния ред, чрез двете министерства, Министерство на младежта и спорта, Министерство на вътрешните работи, а не както се превърна в честа практика да заобикаляме тези министерства без обществено обсъждане, колеги народни представители да изземват функциите на тези министерства, за които става на въпрос днес, Министерство на младежта и спорта и Министерство на вътрешните работи. За съжаление, това се превърна в една честа практика и традиция в 44-то Народно събрание сред управляващи. Благодаря ви. Само да ми кажете, какво е предложението за редакционна поправка? Това е изказване и изказване предложението ми е да се гласува член по член, алинея по алинея, този параграф. Разбрах. Така ще подложа на гласуване.